Здравейте отново! В този урок ще направим началото на администраторския панел, откъдето ще може да администрираме и конфигурираме нашия форум. За целта продължаваме със същия код от предишния урок, същата база данни, същата информация, всичко е абсолютно също. Нека да влезем в системата. И тук вече имаме линка достъп до администраторския панел, тъй като в Users потребителя е Gataca. Неговият тип е 3, а тип 3 значи администратор. Когато натиснем на администраторски панел, разбира се, няма да получим нищо, тъй като файл admin.php не съществува. Нека всъщност да създадем този файл admin.php. Нека да затворя всички тези документи. admin.php. Това всъщност ще бъде аналога на index.php, но свързан единствено и само с администрацията. Тоест, достъп до този файл ще имат единствено и само потребители, които са не само логнати, а са и администратори. Тоест, имат тип 3 записан в сесията. Така че, ние трябва да проверим дали реално този потребител е с такъв тип, преди да позволим какъвто и да е било достъп. Admin.php ще бъде индекса. Също ще имаме и още няколко допълнителни файла, примерно където ще бъдат за самите форуми, за самите топици и така нататък. Така че много добра практика е да създадем една нова папка, която да съдържа всичките ни файлове за администрацията. Нека да кръстим папката admin. Разбира се, вие може да я кръстите както желаете. И нека да преместим този файл в тази папка. И това, което всъщност ще трябва да направим, е да сменим пътя, той да бъде admin, admin.php. Разбира се, може да окръстим също и index.php, който ще се намира в admin папката. Разбира се, това е моя структура на информацията. Вие може да измислите някоя друга, просто така ще си държите нещата подредени. Няма никакво техническо изискване админ да бъде в отделна папка. Той може да бъде тук, но е просто по-лесно, тъй като тук ще се съдържа системна информация. Допълнително в тази папка вие може да направите допълнителни защити благодарение на Apache с htaccess и така нататък и други допълнителни техники, докато ако всички файлове са на едно място, това ще бъде малко по-трудно. И от друга страна нещата са просто по-подредени. Така, нека сега да направим самата проверка дали администратор реално е влезнал в сайта. В Functions ние имаме функцията myHeader, която всъщност ни създава стандартните HTML тагове и показва менюто в зависимост от това дали потребителя е логнат или не е логнат. Ще направим същото нещо, тъй като ще имаме много файлове, които ще са за администрацията. Така че просто ще копирам тази функция. И тук ще сложа същата функция, но ще я кръстим myAdmin header. Тъй като ние отново ще имаме същите HTML тагове в началото. Няма да имаме title, но нека всъщност да оставим title. Може да го използваме. И това всъщност, което трябва да махнем, са ето тези редове, защото тук те ще бъдат съвсем различни и трябва да променим и ето това нещо. И всъщност тук проверяваме дали потребителя е логнат и също трябва да проверим дали сесията дали е администратор. Type. Ако се чудите откъде идва ето това user info type, той идва от login.php, където ако потребителя е влезнал успешно в системата, в user info ние слагаме масива, който сме взели от базата данни. Тоест ние казваме, вземем от user info типа. И тук просто проверяваме дали типа всъщност е 3. Ако типа е 3, значи е администратор. Всеки един различен от 3, значи не е администратор и трябва
човека да бъде прехвърлен към index.php, при което пишем веднага header, location и ако тук напишем index.php, ще имаме един проблем, защото ако потребителя влезе в index.php по някакъв начин и той не е регистриран или не е администратор, той ще бъде прехвърлен към index.php, но ще бъде прехвърлен към index.php в админ папката. Тоест, нека да прекръста този файл на индекс, за да не се бъркаме. При което отново ще стигне до тук, при което отново ще бъде прехвърлен към същия файл и ще се получи един цикъл. Разбира се, браузърите ще го спрат, в зависимост от браузъра на 5 на 10 опит, но ще бъде крайно неприятно за потребителя. Затова има няколко начина, по които може да решим този проблем. Най-лесният от тях е да напишем следното нещо, което значи прехвърли към index.php, но в предишната папка. Ако не сте запознати с ето този начин на изписване, две точки наклонена означава предишна папка или предишна директория. И много често се използва като цяло в програмирането и точно това ще каже отиди към index.php, но не в папката admin, а в по-горната папка. По-горната папка всъщност са ето тези файлове, т.е. към този index.php. И разбира се, трябва да сложим exit. Не е задължително, но е много добра практика да сложим exit след като използваме header в комбинацията с location. На пръв поглед всичко изглежда наред, но тук ще се сблъскаме отново с проблема с безквитките, тъй като не с безквитките, с самите хедери, тъй като ние тук вече сме пратили HTML. И ако потребителят не отговори на това условие, отново ще получим тази досадна грешка. Затова просто ще копирам този код. Нека да... И ще го сложа ето тук накрая. Това също не е необходимо вече. И тук ще променим самия код. Ако едно от двете условия не е изпълнено, тогава ще пренасочваме потребителя. Тоест, ако сесията isLogged не е true или session user info type не е равно на 3, тогава го пренасочваме към index.php. Във всеки останал случай си показваме необходимите неща. И точно тук всъщност ще покажем и самото меню за админ. Нека тук да сложим един href, който ще сочи към index.php, който ще го кръстим начало. Нека да сложим и един, който ще бъде за изход. Който ще сочи към logout PHP. Искам да се извиня, че съм малко по-муден в говоренето, но прекарах много тежък грип и все още не съм се възстановил напълно. Надявам се все още да ме разбирате какво обяснявам. Тук имаме съобщение за грешка от NetBeans, че някой так не отговаря. Може би той просто се бърка. И нека всъщност да видим какво направихме. Ако директно напиша admin, който ще ми даде достъп до папката, не се случва нищо. Не се случва нищо, защото този индекс ние нямаме абсолютно нищо. И затова ще напишем include functions.php. Забележете, отново използвам ето този синтакс, защото ми трябва functions от предишната папка. Ако искам да си върна две папки нагоре, мога да направя така.
и така колкото пъти си искам, докато стигна до която и да е папка в файловата структура. Това е много удобно, защото когато вашия код ще работи на различни машини, вие не може да разчитате на пътища. Някой път може да бъде в var www, някой път ако е Windows сервера може да бъде C, примерно XAMPP или въобще комбинациите са безброй много. Но по този начин вие сте наясно с структурата на файловата структура на вашия код. Така че вас не ви интересува къде е сложен. Единственото, което ви интересува е структурата на папките да отговаря. И по този начин, когато вие изписвате всички include и require по този начин, вие не се интересувате реално къде се намира самия код. Единственото, което трябва да се съобразявате е същата структура да бъде запазена. И по този начин вие просто си знаете, че този файл ще е тук и от тази папка с помощта на две точки наклонена извиквате този файл. И нещата стават доста по-лесни. Тук, разбира се, трябва да извикаме myadmin header и нека да сложим заглавие начало. И може да използваме стандартния footer, но няма никакъв проблем, ако примерно искаме да използваме различен HTML с различни CSS-ове, с различен layout, различни дилове, отварящи и затварящи за хедера. Може да се направим друга функция за admin footer, но в момента не е нужно. Нека да видим какво се случва. Както виждате, когато напиша admin, директно бивам прехвърлен към index.php, тъй като не съм влезнал в системата и не съм администратор. Нека да влезем в системата и тук да натисна администраторски панел. Също по някаква причина бивам прехвърлен към индекса. Странно защо? Нека да видим всъщност защо се получава това нещо. Получава се, разбира се, по същата причина, поради която се случи и предишния път. Никъде не сме казали Session Start. В myadmin header не използваме сесия, но никъде ние не сме сложили Session Start. Така че, нека в index.php да сложим един Session Start и да видим всъщност какъв ще бъде резултата. Ето, вече сме в admin, index.php и виждаме това меню и реално NetBeans не е сбъркал с подчертаването, че тук има объркан таг, тъй като това не би трябвало да бъде подчертано, но всъщност къде е объркан тага? Да, проблема беше, че бях написал А на кирилица, а то трябва да е на латиница, въпреки че визуално няма никаква разлика, браузърите ще направят веднага разлика. Така че вече имаме достъп до нашия админ панел и той е подсигурен, т.е. не би трябвало човек без право да влезе в него. Нека сега да започнем да се занимаваме с самите групи, категории на форумите. За целта нека да направим един нов линк, който ще кръстим групи. И той ще отива към groups.php. Естествено, ще трябва да направим съответния файл. И с цел да не забравя нещо, съвсем спокойно да копирам от индекса, тъй като знаем, че той работи. Един е достатъчен. Нека да го кръстим групи форуми. И нека всъщност да видим дали ще сработи кода. Да, би било добре. И тук да го сменим. Групи форуми. И всъщност вече този код работи. Всъщност какво представляваха групите форуми? За тези от вас, които са пропуснали някои от уроците или са забравили, ще имаме главни групи форуми, които примерно могат да бъдат, с пример, нека да ви обясня, примерно PHP, MySQL и така нататък. В тези групи ще имаме подгрупи, които примерно ще бъдат примерно PHP общи въпроси, PHP 4, PHP 5, PHP обектно ориентирано програмиране. Така че групата всъщност ще бъде нищо повече от едно име и едно ID. И точно за това структурата на базата данни има точно това. ID
име, разбира се дали е активно, кога е добавен и едно кратко описание. В самите категории всъщност те ще бъдат в някои от групите и в самите подкатегории вече в последствие ще се добавят самите постове от потребителите. Разбира се, за HTML отново няма да се грижим в този урок. Малко по-нататък ще се погрижим като цяло за HTML и външния вид. Тук само ще гледаме функционалността. Значи на нас не трябва възможност да добавяме група, да редактираме група и изтриването на група ще го оставим малко по-нататък. Така че нека да направим всъщност формата, която ще ни добавя самата група. Тя не е нищо сложно, така че за да спести време просто да не ме гледате как пиша, ще я напиша и ще се видим след малко. И формата, извиняйте, е готова. Имаме една обикновена форма, метод post към същия файл сочи, имаме едно текстово поле с group name, чието име е group name. Имаме текстова ария. За тези от вас, които не знаят, input type text е текстово поле, което приема едноредова информация, т.е. ние там не можем да използваме нов ред. Докато text array, ние можем да използваме нов ред и да пишем по-дълги текстове и е доста по-удобно за писане на по-дълги текстове, тъй като описанието се предполага, че ще бъде по-дълъг текст и най-вероятно ще бъде на повече от един ред. Е добре да използваме text array. Имаме стандартния бутон submit, който всъщност ще прати формата, и имаме полето hidden, с което ще проверим дали формата е изпратена правилно. Ето така изглежда нашата форма. Нека сега да направим самия запис. В началото на файла ще проверя дали формата е постната. Ако имаме пост на тази форма, тогава ще направим проверка и ще извършим запис в базата данни. Искам да кажа нещо важно тук. Когато смесвате HTML и PHP по този начин, опитвайте се HTML да го сложите най-надолу в файла, за да намалите вероятността за тази грешка с хедерите. Тъй като когато цялата ви логика, т.е. тук ние няма да имаме никакъв HTML, ние тук ще имаме проверка на формата, запис към базата данни и така нататък. Ако тук примерно се наложи да пренасочим потребителя към някъде другаде или нещо подобно, то няма да влезе в конфликт с този код тук. Разбира се, ще влезе в конфликт с ето тази функция. Но просто имайте в предвид, като цяло това е най-големия проблем при смесването, подобно смесване на HTML и PHP в едни файлове, и точно за това преди време PHP програмистите направиха така наречения output buffering, който решава този проблем като пренаписва, т.е. той събира цялата информация, след това я пренарежда по подходящия начин и я праща към браузъра, но output буферинга е нещо, което отнема изключително много ресурси. И ако наистина разчитате на него, кода ви не може въобще да мине и за качествен. Като цяло, наистина разработвайте с output buffering изключен. Друго наскоро, всъщност не наскоро, но има техника, която като цяло решава този проблем, и това е така наречения MVC дизайн, модел View Controller, който разделя видимата част, т.е. HTML и всичките останали неща от PHP кода, но за това по-нататък. Така е, това, което виждате е old school. Така че нека да започнем, почнахме от А, сега сме на Б, ще стигнем до С и до E оборотна и така нататък. Нека сега да проверим дали всъщност формата ни е събмитната. Това става като проверим дали полето ng, което е new group, има стойност 1. Ако ng със стойност 1 съществува в пост, значи тази форма е събмитната. Ако не, нищо друго не правим, просто ще покажем съответната форма. И разбира се, трябва да направим една променлива, която ще вземе add/s trim, която ще вземе всъщност името на нашата група. Въпреки че са в администраторския панел и се очаква, че аз ще въвеждам информацията, също правете валидацията. Също правете валидацията по същия начин, сякаш е нормален потребител. Не правете разлика между администратор и нормален потребител. И нека да напишем description, всъщност който също ще бъде нашето описание. Преди да запишем самата група, ние трябва да проверим да не би случайно вече да сме въвели такава група.
Проверката става изключително лесно. Трябва да направим, разбира се, db-init, за да може да използваме базата данни и ще напишем следната заявка. MySQL query select count as cnt from group cat where name равно на name. Ако т.е. може да не използваме count, може да напишем просто select звездичка. If MySQL numerals по-голямо от 0, значи е намерен такъв запис. И трябва да всъщност да покажем съобщение за грешка, че името съществува. Така че нека да обърнем логиката. И самото съобщение за грешка ще го извикаме ето така. Името съществува. И това е достатъчно. Ако името не съществува, тогава нека да въведем информацията в базата данни. Тоест TRS не е необходимо, може директно да пишем MySQL query insert into group cat и тук трябва да въведем полетата. Имаме name, имаме active, по подразбиране ще бъде активна. Т.е. полето active няма нужда въобще да го описваме тук, тъй като той има стойност по подразбиране 1, така че ако не го зададем в заявката, той автоматично ще има стойност 1. Date added всъщност ще е датата на въвеждане и ще имаме desk. Ако сега в момента напиша desk по този начин, ще възникне веднага MySQL грешка. Това се получава, защото, както ви обяснявах в уроците за MySQL, desk е специфична, т.е. е запазена дума в MySQL. И по този начин ще объркаме самия MySQL какво точно се опитваме да направим. Затова трябва desk да го сложим ето в тези специални знаци, за да може MySQL да разбере, че всъщност това е име на колона, а не е някаква ключова дума или нещо подобно. И нека да сложим values, т.е. самите стойности. Name ще бъде, разбира се, name. След това имаме time. След което имаме description. Ако не ви стига място на екрана, съвсем спокойно може да си го пренесете на нов ред, няма да има никакъв проблем. И всъщност това ще е всичко необходимо, за да направим съответния запис. Нека да видим дали всъщност ще сработи. Нека да направим една група, която ще се казва PHP. Къде къстим? Така. И нека да има някакво описание. Всичко за PHP. Нека да напишем запиши. И получаваме грешка, че MySQL numerals supplied argument is not valid MySQL resource. Което означава, че имаме някаква грешка. Нека да видим каква е грешката. Да. И името съществува, тъй като ние вече успяхме да го вкараме. Въпреки самата грешка, ние успяхме да го вкараме дори два пъти.
Така че нека да изпразним таблицата и нека отново да пратим самата информация. Нямаме никакво съобщение за успех. Това, което може да направим тук, всъщност да сложим едно, че запис е успешно. Успешен запис. Но в базата данни ние вече ще имаме запис. Ето това, което виждате, е опит да въведем кирилица през PHP в UTF-8 и точно това нещо се нарича счупване на енкодинга. За момента игнорирайте този проблем. За енкодингите ще обърна доста по-голямо внимание в един от следващите уроци и ще ви покажа няколко много лесни техники, които ще ви решат почти всички проблеми с енкодингите и с подобни неща. В случая нарочно го направих, т.е. нарочно написах на кирилица, за да видите всъщност, че ще има проблем. Ще го оправим, ще ви обясня как става, просто не е сега момента, т.е. не е този урок за тези неща. Нека отново да изтриме таблицата и нека просто да си въведем една категория и нека този път да я напишем for PHP на латиница. Нека да видим как е записа в този случай. Всичко е записано нормално и имаме, че запис е успешен. Следващото нещо, което ни интересува е да виждаме списъка с всички групи. Така че, нека ето тук. Всъщност нека да бъде, нека да бъде преди формата, по-удобно би било преди формата. Ето тук да вземем всички сегашни категории. И това ще стане много лесно, като напишем просто select звездичка from group cat. Това е заявката, която ще вземе всички. Във всички уроци до сега ви показвах как работим с взимането на един резултат. Нека, за да видите всъщност какво се опитвам да направя, нека да направим втори запис for MySQL. Нека напишем запиши, вече имаме два записа. Във всички уроци до сега показвах как се работи с един ред. Винаги, когато до сега взимахме информация, ние взимахме един единствен ред и работихме с този ред. Сега ще ви покажа как се взимат повече от един ред. До сега правихме нещо от типа на row равно на MySQL fetch ASOC, примерно. И той ни даваше един единствен ред. Това е така, защото MySQL Fetch ASOC прави точно това. Той връща един единствен ред. Но с една малка техника, т.е. ние вече имаме достъп до всички записи, които MySQL е върнал. Всъщност какво правим? Ние използваме while цикъла, за да обходим резултата. Тоест ние казваме, докато MySQL Fetch ASOC връща даден резултат, тогава присъедини този резултат на променливата row и влезе в цикъла. Когато MySQL Fetch ASOC свърши с обработката на всички редове от заявката, в нашия случай 2, но ако имаме 3 категории 3 и така нататък, този цикъл ще се изпълнява. И ние тук вече може да си използваме променливата row, или както сме кръстили, в нашия случай row, но може да бъде каквото си искаме. Нека да вземем name и нека просто тук да сложим един нов ред, за да е по-ясно. И вижте сега какво ще се случи, когато влезем. Отново имаме някаква грешка. Да, грешката тук е, че нямаме връзка с базата данни, тъй като initDB го сложихме в пост. Но когато директно влезем в страницата, ние не влизаме в този if. Реално тук ние вече нямаме db-init, т.е. database init. И оттам идва проблема. Когато сложим db-init в началото на файла и влезем тук, вижте, имаме PHP MySQL. Т.е. имаме
ето този резултат. Разбира се, то е преди формата, тъй като ние сме го сложили преди формата. Нека всъщност да го направим малко по-лесен за виждане и за работа. Сега ще направим информацията да се показва в таблица. Всеки от вас, който последните 2 или 3 години е чел за нещо за HTML, CSS дизайн, със сигурност е чул, че не трябва да се използват таблици, за да се форматира информация. Затова трябва да се използва CSS. Това е абсолютно вярно. В случая ще използвам таблица, за да ви покажа как може да се генерира HTML съдържание. И таблицата е един много добър пример за това как може с помощта на цикъл да създадете динамично таблица. Разбира се, абсолютно същото нещо може да бъде използвано за генериране на един unsorted list, примерно, или какъвто и да е било друг HTML елемент, но просто таблицата е много лесна за разбиране. Затова, нека всъщност тук да напиша следното нещо. Echo table и нека да сложим един бордър, просто за да може да се вижда таблицата. Нека да направим един нов ред. Нека да сложим едно тъна, което всъщност ще бъде, нека да бъде име. Затворим тъдъто, нека да отворим още едно тъда, което да бъде описание. И нека да затворим новия ред. Нека да затворим и самата таблица. Table. И тук, ето в този цикъл, ние всъщност ще трябва да създадем таблицата. Вижте всъщност какво имаме. Имаме име и описание. Просто това са хедерите на таблицата. Тоест ще използваме тях, за да знаем какво имаме, каква информация има под тях. И нещата стават изключително лесни. Отваряме нов ред. Отваряме TD, т.е. клетка. И в клетката просто пишем row name, тъй като това е нашето име. Затваряме клетката. Отваряме нова клетка. Отново от row слагаме desk, т.е. описанието. Затваряме клетката, затваряме реда. И вижте какво получаваме. Имаме таблица, която динамично си пълни редовете, в зависимост от това колко резултата сте взели от MySQL, т.е. колко резултата имате тук. Ако ние имаме 500 резултата, без да се налага да променим каквото и да е било в този код, тази таблица ще има 500 реда. И както виждате, с един единствен ред ние динамично може да създадем колкото си искаме редове в таблицата и да свържем броя на тези редове с резултатите от базата данни и да визуализираме тази информация. Наистина, сега ви казвам, не използвайте таблици. Наистина, ако сега започнете да се занимавате с HTML и CSS, не използвайте таблици, за да подреждате информация и така нататък. Таблицата трябва да се използва единствено и само там, където ви трябва таблична информация. За всеки един останал случай трябва да използвате CSS. Но просто исках да ви покажа как става. И ние вече имаме визуализация на нашите категории, възможност за добавяне на нова категория. И всъщност нека да направим и редакция на самата категория. Затова тук ще направя още едно поле, което ще го кръстя редактирай. И ето тук ще отворя едно тъда и ще напиша следното нещо. Тъй като редакцията ще се извършва само за една конкретна група, ние трябва, натискайки линка, който ще се появи тук, да кажем коя група точно сме натиснали. Един от вариантите е да използваме нейното име, но това не е практичен вариант, тъй като трябва да работим с стрингове. Примерно в последствие, ако тръгнем да превеждаме нашата програма, това може да бъде различно на някой даден на друг език. И като цяло това може да доведе до много проблеми. Ние може да използваме обаче ето това ID, което ни е зададено от MySQL при създаване при неговия запис, т.е. auto-increment primary key. Затова аз ще направя един href, който ще сочи към същия файл,
groups.php, но ще имаме от edit и id е равно на момент само, заради кавичките, да, трябва единични row и ни трябва всъщност group cat id. Тук всъщност ще трябва да... Тоест тези трябва да ги махна от тук, тези трябва да ги сложа тук. Трябва да затворя, да сложа редактирай текста и да затворя и това трябва да го махна и да затворя td. И така, вече имаме редактири. И забележете в статус лентата на Firefox как ID1, ID2, сменяйки линка, вижте как ID-то е различно. Тъй като PHP има ID1, MySQL има ID2. И така е в базата данни. И по този начин, когато аз натисна, аз ще предам през get необходимото ID. След което в този файл ще взема това ID и вече ще знам точно с коя група работя. И ще работя с групата, която отговаря на това ID. Тук вече не ме интересува каква информация има, колко често се променя тази информация, дали след това се превежда на различни езици и така нататък. ID-то винаги остава статично. И точно заради това статично ID ние можем да работим. Нека всъщност да напишем кода за самата редакция. Нека да смесим формата за добавяне, нека самата форма за добавяне да я направим и форма за редакция. Как ще стане това? Когато ние натиснем на редактирай, ние слагаме mod е равно на edit. Разбира се, може ключ, стойност да бъдат съвсем различни, но аз просто в случая написах mod е равно на edit. И ето тук, във формата, ще направим следното нещо. След това поле ще отворя PHP tag. Нека да го затворя тук. И ще направя проверката. Ако get mod е равно на edit, тогава ще сложа едно допълнително поле hidden, чието име ще бъде edit ID и неговото ID всъщност ще бъде ето това ID. Това тук се получава заради PHP таговете NetBeans, понякога се бърка при подобно писане, тъй като не намира затварящия на формата. И всъщност нека да видим изходния код, когато натисна на редактирай. Имаме две скрити полета. Едното е ng, което използвахме вече, за да проверим дали дадена форма е събмитната, и това второто поле, edit ID, със стойност 1 се появява, защото ние имаме mod edit. Ако натисна на втория линк, имаме същите две полета, но стойността е 2. След малко ще разберете всъщност защо трябва да го сложим това ID вътре в скрито поле. Но преди това, нека да направим така, че когато натиснем на този линк, формата да се попълва с информация от базата данни. Затова тук, преди формата, ще направим отново проверка. И ако този мод е равно на edit и ID е по-голямо от 0, тогава нека да вземем информацията.
Разбира се, тъй като отново ще взимаме информация от потребителя, трябва отново да филтрираме тази информация. ID винаги е число. Така че тук не трябва да се занимаваме с add, slash, stream и подобни неща. Ние просто пишем следното нещо. ENT. Ние кастваме, така че каквото и да прати потребителя, той ще бъде прехвърлено като число. В най-лошия случай той ще бъде 0, което по никакъв начин няма да обърка нашия код, просто няма да покаже никакви резултати. Но със сигурност не може да ни обърка, т.е. не може да имаме SQL injections или други подобни неща. И в случая, нека да напишем ls равно на MySQL query select звездичка from group cat where group cat ID е равно на ID. И тъй като тук ще имаме само един резултат, няма нужда да слагаме fetch assoc в loop, тъй като резултатът ще бъде само един. И трябва, нека да не е row, а да е info. И сега трябва тази информация всъщност да я сложим в формата. И това ще стане изключително лесно. Нека, за да е още по-лесно, просто да ги махна тези PHP тагове. И да напишем следното нещо. И за да може да направя следното, тук да сложа value е равно edit info name и тук всъщност ще трябва да бъде edit info desk. И нека да видим всъщност дали ще сработи както очаквахме. Ето, в случая, когато натиснем, имаме PHP, Alford PHP и когато натиснем на това, тук имаме MySQL, всичко за MySQL. Ако директно дойдем във формата, нямаме нищо. Стойностите, т.е. values ще са там, но ще бъдат празни, което по никакъв начин не пречи на правилното изпълнение на кода или на валидацията на HTML. Така че, както виждате, доста лесно става. Нека сега всъщност да направим и самото обновяване. Тоест, ние тук проверяваме дали ето този флаг е вдигнат, което значи дали че формата е събмитната. Но сега трябва да проверим и за ето този флаг, edit ID. Дали този флаг също съществува. И това нещо всъщност ще стане ето тук. Защото ако този флаг не е вдигнат, това значи, че ние се опитваме да въведем информация. Ако този флаг е вдигнат, това значи, че ние се опитваме да обновим информация. И точно за това проверяваме. If post по-голямо от 0, това значи, че ще редактираме. Ако не съществува или е по-малък от 0, това значи, че въвеждаме. Т.е. просто си копираме кода. А в случая ще трябва просто да сменим заявката с MySQL query update group cat set name е равно на name запетайка desk. Забележете, че отново го слагам в тези специални знаци. Where и тук всъщност трябва да направим следното нещо.
винаги трябва да защитаваме информацията и тук ще проверим всъщност за самото ID. Ако ID е по-голямо от 0, така where group cat ID е равно на ID. И ако всичко мине наред, трябва да извадим съобщение и съобщението всъщност ще бъде обновяването, т.е. успешен запис, успешно обновяване. Нека да видим дали ще сработи. Натискаме на PHP, нека да сложим просто PHP 1 и успешно обновяване. И както виждате, резултатът е обновен тук. Със сигурност е обновен и в базата данни. Имаме PHP 1, PHP 1. Когато натиснем на редактира, вече има новата информация. Нека да напишем MySQL 2, запиши и всичко работи. Ако името не е празно, ще възникне проблем, тъй като никъде в кода не съм написал за проверка за дължина на името, но това го оставям на вас да го направите, т.е. да направите проверка за дължина на името. И разбира се, ако просто напиша сега в момента без да извършвам каквито е да е било промени, няма да възникне. Той ще възникне грешката, че името съществува. И това е така, защото ето тази проверка ще мине. Тоест няма да мине. Това име вече ще е намерено и ще възникне грешка. Мисля, че това е достатъчно за този урок. Доста нови неща ви показах. Как всъщност да си генерирате една таблица, как да използвате една и същата форма за въвеждане и редакция на информацията, как да разграничавате различните режими между редакция и въвеждане на информация. И урокът стана малко по-дълг, отколкото очаквах, но мисля, че ще е интересен и полезен за всички. Благодаря ви, очаквам и в следващия, в който ще направим подгрупите и там всъщност ще се научите как точно да правим връзката между GroupCat и CAT и как динамично ще създаваме дропдауни, така наречените комбо боксове и разбира се още много други интересни неща. До скоро!